качество любовта ви каним на едно кратко пътешествие с машината на времето. Годината е 2020. Една красива, лъчезарна и енергична млада дама копне да открие своята сродна душа. В същото време един млад, жизнерадостен и привлекателен спортист е тласкан от чувството на неудовлетворение да подреди живота си. Той обаче не знае, че преди животът му да придобие смисъл, първо всичко в него сякаш ще се обърка. И така, в една уж обикновена работна вечер, фурията Катерина нахува без да пита в неговия разпадащ се свят, неусетно го повлича в настроенията на своята вселена, разпилявайки мислите и чувствата му, разбивайки на пух и прах начертаните от него планове. Още в тези шеметни мигове на тяхното запознанство, тя осъзнава, че е намерила своя човек и е напълно сигурна, че иска да сподели живота си с него. И макар да среща неговото съпротивление и макар да не знае все още как, с всяка частица от себе си безпределно вярва, че това е писано да се случи. Минават се нощи на скрити срещи, дни в несигурни преживявания, седмици на безвремие и битки с страхове. Но докато във видимия свят всичко помежду им изглежда безнадежно, майсторските игли на невидимото усукват в една обща плетка нейните мечти с неговите, заплитат с най-ярките конци ръкоделието на общия им път. В на пръв поглед обикновения свят се ражда една необикновена любов, захранвана с доверие и общи идеали, обгрижвана със свобода, съпричастност и уважение. И макар вече доста пораснала и променена, ще я разпознаете и в настоящето. Тя е онази зрялата, преминала през предизвикателствата на времето, устояла на съблазните и човешките страхове любов, тази между Катерина и Ангел. И ето ни в настоящето, когато нашият герой Ангел е вече напълно убеден, че именно Катерина е жената, когато и земното, и божественото в пълна хармония благославят тяхното взаимно решение да продължат дните си като семейство.